Здравейте, пътешественици! Ние сме в Кавала за 2 дни през майските празници, като мисля, че хванахме момента, в който няма супер много туристи. Времето е доста приятно, слънчево и много по-добре от дъждовните дни, които в момента има в София. Като Кавала е на 300 км, 300 няколко километра от София. Може да се стигне или през Сандански, или през Гоце Делчев. Ние предпочетохме да минем през Гоце Делчев, тъй като имаше по-малко движение, нямаше задръстване, всички са тръгнали през колата. Какво може да видите в Кавала? Сигурно повечето от вас са били, но все пак ако не сте били, много интересен пристанищен град, в който може да видите Византийската крепост, която се намира в столб на хълма. Също така, много интересно за мен беше акведукта, който е построен в времето на Сулейман Първи Великолепни и е служил за пренасенето на питейна вода. 280 метра дълъг и 28 метра висок. Общо взето минава през целия град, много е интересен. Това беше доста впечатляващо и различно за мен. Иначе крайбрежни улички, стар град и просто перфектно време с любимия човек. Нашия хотел включваше закуска, което е нашата любима част. Закуската изглежда добра, още не съм я пробвала, но най-хубавото е гледката към морето, където после ще си изпием кафенците. Въпреки че само 2-3 градуса повече от София, тук се усеща много по-топло. Много по-топло. Просто насякита, просто тоне духа, един такъв мек климат. И е така, за извън сезона има хора. Сега не е баш да гъмжи, ама приятно е, нали Въстъч? Пред това да обезкостяваш агнешко. Ще ми да пръст. Еми, така е. Трябва да дойдеш през месец май в Кавала, за да видиш тесните кълдърмени улички празни и да си почти единственият човек, който ходи на тях. Това е пътя към крепостта на Кавала. Тя по принцип ще затвори докато стигнем. Най-вероятно и това е причината да няма никой. Но така или иначе и утре ден ще видим и нея. Влязохме в крепостта в 8 без 2. Тя работи до 8, но въпреки това ни пуснаха. Подозирам, че не е проблем. Времето наистина е много приятно за по принцип така необещаващото време, което беше. Да, тук има заведение. Представям си това лятото колко е трудно да се изкачи и изобщо да се посети, тъй като той е на върха на града. Сега е доста по-приятно. Даже е топло. Тази гледка от крепостта определено си струва. Много е приятно. Тук се вижда и аквадукта. 280 метра дълъг. Пеликан го бяхме видели в някои видеа. Обаче сега като се загледате по-внимателно ще видите, че това е телефон. Аз вече мисля, че в София и в България няма такива телефони, или поне не активни, ама кой знае. Мол направен в старинна сграда. Доста добра идея. Такъв отворен. Много готин. В центъра се намира. Вчера не го видяхме, защото минахме от Стария град напряко, но сега така не можаха да ни се изплъзне. Ние така или иначе нямаме за цел да влизаме, но искаме да разгледаме. Иначе като гледам Тера Нова, Кальоп, но има и някакви по-така фенси марки. Но е доста приятно като усещане. Някак си хем си навън, хем не си. Много готино. И време е да си тръгваме от Кавала. Къде ще ходим? Се прибираме. Как ще се прибираме? Нали кажа, че ще ни водиш някъде? Да, нека да върнеш. Да. На 20-30 км каза, че ще ни води в някакво друго селце, където има хубави плажове. Да си топнем кръчетата, нали? Да. Много интересно. Ники тук твърди, че от 5 години не е идвал, а пък насякъде знаеше улиците, къде да завива, никъде не обърка пътя. Да. Много беше приятно тук. Аривидерчи!